това видео накратко ви разказвам историята на един Хаукс Валгус. Ето го и него. Виждате го втора към трета степен заедно с пръст чукче. Веднага след операцията, това е превръзката, която виждате. Отоците са нормални, особено около глезена. Има синини, нормално е. Втората седмица слагаме кинезиотейпинга, който обикновено го държа между 30 и 45 дни. Виждате един месец след операцията крачето. Още малко кинезиотейпинг заради пръста чукче най-вече. Виждате, жената го е поставила сама. Ето го резултата на 45-я ден. Почти нямаме отток. И съответно на 90-я ден виждате едно перфектно ново краче. Благодаря за вниманието!